Косматко и историята на динозаврите. Една сутрин, докато разглеждаше своята любима книга за динозаври, Косматко си помисли: колко ли различни динозаври са живели преди милиони години? Искам да науча повече за тях. Той веднага отида при мама, която винаги знаеше интересни неща. «Мамо, разкажи ми за динозаврите!» извика Косматко. «Колко вида е имало и какви са били те?» Мама се усмихна и каза: «О, Косматко, динозаврите са били толкова различни и удивителни. Всеки вид е имал нещо уникално. Искаш ли да ти разкажа за някой от най-известните?» «Да, може!» отвърна Косматко, скачайки от вълнение. Тиранозавър Рекс. Ти-Рекс. «Първо ще ти разкажа за Ти-Рекс», започна мама. Той е бил един от най-големите хищници, който е живел в края на кредата преди 66 милиона години. Ти-Рекс е имал огромни зъби, силна челюст и малки ръчички. «Знам го, той е бил истински крал», извика Косматко. Трицератопс. А сега за Трицератопс, продължи мама. Това е динозавър с 3 големи рога и яка като щит на главата. Той е бил тревопасен и обичал да пасе листа и треви. «Значи е бил защитник на джунглата?» попита Косматко. «Точно така», кимна мама. Брахиозавър. «Ами, брахиозавърът, той е много висок, нали?» «Да», каза мама. Брахиозавърът е бил като жив кран, с дълга шия, която му позволявала да яде листа от най-високите дървета. «Това сигурно го е правило най-големия герой на джунглата», усмихна се Косматко. Стегозавърът е много интересен, каза мама. Той е имал големи плочи на гърба си и шипове на опашката си, които го защитавали от хищници. «Каква страхотна броня!» възкликна Косматко. Велоцирапторът. «А велоцирапторът? Той е бърз, нали?» «Да», каза мама. Велоцирапторът е бил малък, но много умен и ловък. Той се движал на групи и ловувал заедно с други велоцираптори. «Истински екип от динозаври», засмя се Косматко. Анкилозавърът е бил като жив танк, каза мама, с броня по цялото тяло и голям буздуган на опашката. Той бил трудно победим. «Това сигурно го е правило най-силният динозавър», каза Косматко. След като мама му разказа за всички тези невероятни динозаври, Косматко си помисли: дори да не са тук сега, ние можем да научим много от тях. «Благодаря ти, мамо. Искам един ден да видя техните кости в музеите и да науча още повече». Мама го прегърна. «Динозаврите ни учат, че природата е удивителна и пълна с тайни, а с твоето любопитство, Косматко, ще откриеш още много».